Не те разбирам. Си оттласнат нататък. Защото не влиза достатъчно навътре. И той спира оръжието тук. Значи оръжието трябва да влезе, за да може. Раз, ето. Два. За целия бой. До влизането на княза, включително влизането на княза. Княза тук ли е? Хайде бе, Краси, затичай се бе! Дават си време! Краси, ти си! Муцуната! Муцуната, дето го дразни! Дето го заплашваш! Един за всички. Всички за един! За дядо Коледа е ясно. Ромео и Жулиета обявява заглавието. Той се явява горе на балкона и най-добре, ние си мислехме за тази елха там в страни, дето е да я украсим, но тя няма да се свързва така директно с фигурата на дядо Коледа. Това е моята коледна приказка. Подарък за малките и големи деца на село Паталеница. Всички, които вярват в театъра, са деца, защото пазят вярата, че приказките идват от звездите и изплитат копринена стълба, по която да се качим до небето. Всички за представление с дебели блузи, дебели чоропогашници от всички баби събирате. Може и да са чорапи къси, такива до тука, които стигат с ластици. Тук ми е много тясно. Така, Ники, обърни се. Кое ти е тясно? Значи, Ники, отдолу една полублуза, не такава, без качулка. Тук няма... Не, тук става нещо страшно. Става нещо страшно. Значи, Жулиета, трябва да ти разширим роклята. Свали си ръката надолу. Така. Нещо много патетично ми стана тая сутрин. Не знам, нещо ми липсва. Но такова... Примерно, ужасно ми липсваше Петя вчера, която не знам защо я нямаше. Кажи де. Имах класно. Добре, Петя, нали се разбрахме предварително, че в тези дни всички сте освободени. И разчитаме на това, че всички сме заедно. Жулиета я няма. Деца вика на сватба без булка. Сме тръгнали. Не за това, защото вчера трябваше да се прави сцена с тебе, а просто защото има едно нещо, дето не е нужно да го викаме само по коридорите. Един за всички, всички за един. Ако не ти си играеш Жулиета, моля, врата като слънце. Жулиети много на този свят. Искаш ли да играеш Жулиета? Не искам. Наистина ли? Искам да виждам уния ти очи, Петя, които намерих по едно време във Венецианския търговец. И ти го казах.
Не трябваше да го режат и живото. Мислех, че е изсъхнало. Не, че не можеш да отсечеш живо дърво, като трябва да се стоплиш. Но е глупаво, като мислиш, че е умряло, пък то е живо. Обаче за факелното шествие трябва. Така че, режем го. Станаха 2 факели. Тръгваме към нещо, което е много трудно. Ако се удавим, удавим. До сега, слава Богу, 2 пъти не се удавихме, дай Боже и трети и нататък да не се удавим. И затова ми се иска да работим само Шекспир. Ма дивашки, на село, в Паталеница, деца събрани, както дойдат, Шекспир. Ужас. Шекспир. Добре, момчета, ясно. Благодаря. Следваща сцена. Балконска. Ромео! О, защо си ти Ромео? Отроти име, отречи се или ако не щеш, любовна клетва дай ми, аз не ще съм вече Капулети. Взех думата ти. Назови ме само любими мои и кръстен, втори път ще бъда всичко друго, не Ромео. Обичаш ли ме? Знам, ще кажеш да и аз. На думата ти ще повярвам. Джулиета! Прощавай. Лека нощ. Любими мои. Покой и мир, нека да ценят в себе ти. Покой и мир в съня ти да царят, тъй както царстват в моята град. Може, понеже нощте? Може, понеже нощте всичко да е сън. О! Така. Премного сладко, за да е вярно. Покой и мир, сънят ти да царят, тъй както царстват В моята град. Когато видя, че е възможно да помогна на някой да си разчупи гипса и да покаже себе си през пукнатината на гипса да се подаде като пиле от яйце, да щупи черупката си, когато видя, че някой, благодарение на театралните занимания, е в състояние да стигне до себе си, да се върне към себе си или да отиде напред към себе си, това е невероятно щастие. Дайте работно. Имаме да свършим една работа. Има едни обори авгиеви, да почнем да ги чистим. Лопатата и в момента желанието ми е да кажа край, край, край. Такова нещо няма. Наново. Събаря се или се гради наново, или въобще не се гради. Петя, ти смяташ, че не можеш да издържиш. Друг някой, който смята, че не може да издържи. Борката. Кое те кара да мислиш това? Честно, направо. Давай бе, Боре, никой не те обвинява в нищо. Свободна воля, събрали сме се по свободна воля. Ето, това е страхотно. 2 души не вдигат ръка. Ники, ти вдигна ли ръка, бе? Добре. Защото ти много малка ръчичката. Не съм изненадан от това, че ти не вдигаш ръка. Изненадан съм от друго. Че човек, който има твоя талант, твоите способности, е готов да се откаже. Но кажи защо? Защото смятам, че не ставам за актриса. Коя си ти, че да смяташ дали ставаш или не ставаш? Кой става за актьор, го казва този, който го гледа, а не този, който играе. Сигурно Христо очаква нещо повече от нас. Аз мисля, че не мога да го направя това.
Другите и те смятат, Ромео не иска да е вече в театъра, защото си има негови ангажименти. Когато играя в пиесата, усещам, че най-важното на този свят може би любовта. Щастлива съм, аз поставям на нейното място и живявам го все едно. Наистина аз съм Жулиета, не го играя. Сигурно ще имам. Не може без да няма Жулиета в живота. Играя като Пиетро слуга на дойката. Тази роля много ми харесва на мен. Според мен не зависи каква роля имаш, а как се представиш, как ще направиш ролята. Аз съм на 11 години и играя слуга. При пиесата аз имам да изкарвам едно магаре от сцената, което то понякога не иска да излиза и може би чака аплодисментите на публиката. Утре ще репетираме много усилено и ще репетираме много, както всеки ден. Те бягат от тях! Те бягат от тях! Яла, Фалкор! Те да избягат на там. Няма да избягат, няма да прикриял. Здрасти, Вайканю. Здравей, момче Младо. Честита Коледа. Честита Коледа. Жив и здрав. Нали ти разправях, че пак правим Ромео и Жулиета? Да. По-кратичко, защото голям студ хората няма да издържат. И нали ще може Генчо пак да... Пред всички положения на ваше разположение. Добре, Вайканю. Хубаво, на 27-ми всъщност аз ще пратя сигурно Вяра да посвикне малко с... Не е любимица, добре дошла, веднага го давам. Чакай, Генчо. Чакай, Генчо. Бутни му. Хайде, дайка. Катармат. Добро утро, господа! Вече е обед, прекрасна мадам. Как обед? Ами да, мръсният пръст на часовника е точно върху рязката на плодне. Дръж! Младо зайче, по-скоро ще е дърна дива свиня, дето се голи на поле. Една хърта от онези. Абе, ще дойде ли някой в този студ днеска, бе, хора? Да гледа Ромео и Жулиета. Ужас. Слушай, ако сложиш един чайник голем, значи рекия, значи като... Това е идея. Нали? Това е идея. Или пък тръгвам да търся спонсор. Да. И сложиш това. И виж как ще дойдат. Как няма да дойдат. Бай, Иване, да ми кажеш после, оно ли ти харесва повече или това да сме направили сега? Защото сега е по-малко. Ще видя. То виж какво това. По-малко, ама сега децата са са отракани. Аз съм готов само да натопим такова нафта и... Ма само с едно такова ли? Мискол. Смехо? Киро, какво става, бе? Добро. Иду да се вземеш пага. Е, такова.
Това към сърцето. Когато турците са завладяли България, този край, хората са затрупали тази църква и това беше нещо наистина смайващо. Като си представи човек нашественици, война, бедствие. Изведнъж се юрва цялото село, тази грамадна за онова време църква, тя да бъде затрупана, така че да се превърне в един хълм. И тя така е стояла по време на цялото робство. Било забравено, че тя съществува. И един ден някакъв селянин си вързал магарето на нещо щръкнало от земята. И когато си го развързвал и се е загледал в какво го е вързал, се оказва, като поразрил малко, че това е кръста на тази църква. И тогава хората се сещат и започват да копаят и откриват църквата. После тя е била действаща. Всичко е имало. Тук тя изглежда като след някакво бедствие, след нашествие, но това е някакво нашенско нашествие. Ти се побра! Не съм се побрала, защото съм се дигнала краката. Умаляй ковчега. От оная година до сега умаля ковчега. Аз спомням си къде трябваше да бъда и ето ме. А Ромео къде е? Ела. Ела. Ще ти намеря място в обител на смирени монахини. Защо избърза, мой любими? Какъв си лош? Спил до капка всичко, аз какво да правя? Само нека жеста. Значи, изпил до капка всичко. Отрова? Защо избърза с нея, мой любими? Какъв си лош? Изпил до капка всичко, аз какво да правя? Помниш ли тук птичката? Ага. И аз съм гледай да видиш дали няма да се появи. Тя може да ти подскаже нещо. Ей, нали на тази града беше казано? Да. Страхотно. Тъй. На това тяло. Пристигат вече. Никакъв драматизъм. Лопак, стани и ме спаси, бе!